Корнелия Нинова влезе на конгреса с усмивка и се поздрави лично с делегатите. Госпожо Нинова, какви са нагласите? Само на секунди. Моите хубави. След мъничко да не бързите. Разбирам нетърпението ви. Интересен ще е конгреса. Пред 600-те души в зала 1 на НДК, лидерът на социалистите промени решението си, че подава оставка и обяви, че остава начело на столетницата. Не внасям пред конгреса своята оставка, като съм напълно наясно какво ще последва. Аз съм тук. Върнах се. В речта си Нинова остро нападна вътрешната опозиция в партията и дори посочи поименно опонентите си. След загубата на европейските избори, веднага на другия ден, не се чакаше дори обявяването на резултатите, Георги Гергов ми поиска оставката. След него се включиха и други другари. Призна и че в БСП се борят две тенденции – промяната срещу статуквото. На тези бизнесмени, които отвън се опитват да се бъркат в партийните ни работи, искам да кажа от тук, от това място, защото не ходя в кабинетите им. Наиграхте се последната една седмица. Затворете си портфейлите, уважаеми господа. По-скоро търговците ще напуснат храма, отколкото да ви дадем да го превземете отвътре. Нинова заплаши публично опозицията в партията, но не даде отговор как ще овладее деструктивните процеси. Другари, които тези дни се събирате по ресторанти, кафенета, бизнес офиси и се сговаряхте, карахте как да разделите наследството след Корнелия Нинова, да ви кажа. Още не съм умряла и наследството не е открито. Решението на Корнелия Нинова да остане начело на БСП беше коментирано противоречиво от делегатите. За противниците и това е началото на края, както за нея самата, така и за БСП. С този начин на говорене, предизвикателен, преднамерено заядлив, тя като че ли не може да успее. Партията е тежко разделена. Всички са наясно, че ръкоплясканията в залата не показват подкрепа на това, което направи Корнелия Нинова. Ние трябва да се освободим от този стил. Но ако не се освободим от Корнелия Нинова, няма да се освободим от този стил. За другият лагер на поддръжниците, решението на Нинова е очаквано и правилно. Не може и няма как да е кауза да кажеш, трябва да махнем Корнелия Нинова. Това не е кауза. Това е временна ситуационна интрига. Фактически по места структурите ни се интересуват от местните избори. Сега е време, както се казва, за жътва. Сега е време не за конфликти. Сега БСП не е имала по-добър и по-борбен председател. Освен това, конгресът не се отказа от пряк избор на председател, който обаче ще бъде след изтичане на мандата на настоящото ръководство през 2020.